Общо Маршалов се показа като джентълмен и му отстъпи. Много опасно щеше да бъде, ако тази ниска кола бъде притисната от Мицубишито ръководство. Кой ще се покаже първи в далечината? Да, точно така, както ви съобщих. Илия Царски провежда Пламен Кембуров след него. Предикава с пилотника Фърдан Шукин трети и Константин Маршавелов. Нашумелия през тази година пистов автомобилен състезател е едва четвърта позиция с неговия автомобил Mitsubishi Lancer Evo 10. Аз се така честно не го харесвам. Ното ми казаха не, какво искат да ми кажат. Пативолове, тя баста, какво правят? Кембуров е успял да изпревари Илия Царски. Дали сболярът съд с твоето човек? В момента колоната ходи от Пламен Кембуров. На втора позиция Илия Царски, Илия Царски, Илия Царски успя да си върне позицията. Виждате колко интересно състояние. За кога ще ни доведе това? Кембуров атакува вътрешно става Царски. Царски се отпуща, върне се Кембуров.